Ама трябва да, нали, много подкасти вече модерно да имат тези ваните, където влизат за Zero Gravitation. Такива, правиш тур на всеки гост. Идвайте. Да, солен беше. Солен? Виж, солен, да. Студени солен беше, искаш? Това би го пробвал. Мога един шамар ти да. Виж, тук вече се разбира. Трябва ти гонг. Не, много ще е яко. Представи си такъв в кадър седи и точно такива 10 секунди правиш медитация и да кажа дън. Това ще го включа. Здравейте! Вие сте с Мост, кариерният подкаст. Аз съм Петя, рекрутер и кариерен консултант и нямам търпение да споделя с вас идеи, които да са ви полезни в професионалното развитие. Днес това ни е първият епизод с гост-ментор, който не случайно е този гост-ментор и сега ще разберете защо съм го поканила за първи епизод. Това е мой близък приятел, но е в качеството си на професионален оператор и той сам ще се представи след малко, ще разкаже малко повече. Оператор на лифтове. Много ми е трудно. Много ми е трудно да започна сериозно този подкаст, но ще се опитам. Да, въпреки мен ще успееш. Да. Васил Пълнов, който работи от колко години си в киноиндустрията като оператор вече? 10? То малко като оператор е сега, защото си имаш някакъв път, по който тръгваш. Нали? Оператор е вече някаква титла, която идва след години, ама реално в тази индустрия съм от 2015, мисля, че с първи ми проект Лондон has fallen. Бях като трейни. Това е, какво са вече 8 години, мисля, че 8 година карам, да. Да, и реално вече от тази година вече мога да кажа, че работя и като оператор. Така че да, доста дълго време отнема да минеш някакъв път. Окей, кажи си настоящата титла. Сега, да, значи в момента аз съм първи асистент оператор или това, което много мразя като титла да се казва фокус пулър, жестоко много ме дразни. Фокус пулър. Да, отвратително звучи. Ами то е една такава конотация има на цялото това нещо, защото сега най-базово какво представлява моята професия, всъщност главно с какво си изкарвам парите, защото през останалото време съм и оператор на някакви по-малки филми, късометражни и така нататък. Но реално в големите проекти, американски проекти, които работя, съм така наречения първи асистент. Какво се случва всъщност на терен, когато снимаш филм, а не снимки? Нали, всеки от нас е хващал телефон, фотоапарат някой и са виждали как фокусът ти трябва да го поставиш някъде. На камерата, на фотоапарат, на телефона е много лесно. Обаче като хванеш фотоапарат, вече ти трябва да го правиш този фокус или имаш автофокус на самото устройство. Само че такова нещо няма в киното. В смисъл, там всяко едно нещо ти е някакъв израз на езика, който ти използваш в една картинка и всъщност това е едно изразно средство и ти не можеш да кажеш на камерата следва и актьора, който се движи така и ходи и тича напред към камерата. Съответно, това е някакъв manual labor, някакъв човек трябва да го прави това нещо. И най-базово казано, всъщност аз съм автофокусчето на фотоапарат. Общо взето, обаче, да, аз съм автофокусчето, обаче заедно с това, всъщност, аз имам адски много други ангажименти, които са свързани с организационна работа. Ти като си първи асистент, реално отговаряш за почти цялата логистика в камера департамента, а когато си в една голяма продукция, там не отиваш с един фотоапарат, там отиваш с камиони техника. Те са ужасно много хиляди елементи. В смисъл, говоря за, ако трябва да се направи под формата на списък всеки един елемент, това са може би 30 страници ситно изписани неща. И ти си човек, който отговаря всяко нещо да е
на място. Да е на място, да знаеш във всеки един момент къде, да знаеш дали ще ти трябва, защото зависимо от сценария може да ти трябва този инструмент, може да ти трябва нещо друго. Тоест това са страшно много технически елементи, които ти трябва много добре да познаваш и да знаеш каква функция могат да изпълнят. Точно така. И реално якото на тази професия, поне аз така се опитвам да работя, е, че работейки това, ти разбираш тази техника, когато тази техника използваш после, за да си заснемеш филма. Съответно, аз един ден, като вече съм си изцяло оператор, си работя като оператор, аз като съм минал по този път, аз знам всички тези неща какво правят. И те ще работят в моя полза. И това е много важно да минаш по тази стълбица. Да разбереш всъщност как се ползват тези неща и да разбереш и структурата, защото киноиндустрията е малко като в казармата. Много имаш така много строга иерархия, която трябва да следваш. Не, че ще се случи, не, че някой ще се кара. Ще се кара, но има строга иерархия и причината за това нещо е, че ти имаш едни 10-12 часа на ден, в които трябва да заснемеш колко си страници неща от сценария. Трябва да се бъде много структуриран. И всеки един ден е много скъп. В смисъл, когато един ден ти е $200,000, трябва всичко да е много бързо организирано. Иначе започва да се харчат ужасно много пари, продукцията влиза в овърбъджет, може да бъде спряна и така нататък. Окей. Интересно ми е, имаш ли си хора, на които разчиташ, екип, който ти помага с цялата тази организация, защото това ми звучи като страшно много мисъл и фокус във всеки един момент. Другото, което много харесвам в тази професия, че реално ти трябва лидер, реално лидер е една от думите, които бих използвал. Трябва да си лидер, трябва да знаеш как да менеджваш хора и как да се свършат някакви неща. Реално това, което хората не знаят е, че всъщност ти не снимаш големи продукции с една камера. Това е много голяма рядкост. Мисъл, това са филми от сорта на филмите на Уес Андерсън, Астероид Сити и така нататък. Там, с една камера снима, но това е толкова рядък случай. Всички филми, които гледаме от по-големите продукции, изключвам, разбира се, европейско кино, малки такива проекти, там имаш повече от една камера. Съответно, този департамент набъбва. Ти имаш по 3 човека на камера. Ако имате 3 камери, значи това са минимум 9 човека свързани с камерата и още логистика. 3 камери стандартно ли? Стандарта по принцип е 2 камери. Така че ти имаш 6 човека минимум, които са ти камера. Обаче ти имаш и други неща, други хора, които се занимават, други роли, обаче те са към камера департамента и всеки един департамент, общо взето, всеки един филм, департаментът ти е поне 10 човека. И ти си в постоянна комуникация с тях, защото трябва да вършиш цялата тази логистика. Ти си човека, който говори с по-високите постове, взема информация, по някакъв начин смила, обработва я и взима някакви решения, които ги дава вече на другите хора. Грубо казано, такъв процес е много важно да имаш правилните хора, с които да работиш, защото това може много те бута. В смисъл, аз с годините, честно казвам, дори, защото вече бая филми заснех и ми става по-важно всъщност хората, с които работя, отколкото какъв проект снимам. Мисля, аз предпочитам да отида да снимам изключително глупав филм, но да знам, че съм с екип, който мога да разчитам и ни е забавно, и ни е готино на терен, защото реално става много по-яко. Ние сме си едно семейство, което отиваме и работим. И тогава е много по-хубав процес, защото съм бил в проекти, които супер интересни са, обаче екипа е пократителен. Ти всеки ден искаш просто да си срежеш вените и да се приключи всичко. Отвратителен е. Отвратителен. Ти просто филм не мога да гледаш, то ти е гадно, защото се сеща за всеки един гаден момент. Това е нещо, което съм чувала от хора, професионалисти, развити в всякакви индустрии. Предпочитам да съм с хора, с които се разбираме, които си имаме доверие и с които динамиката ни е готина, дори да не е най-смисленото и най-невероятното нещо, което правим като продукт. Тази професия е много социална. В смисъл такъв, едно да си художник. Ако си художник, да кажем, примерно концепт артист, рисуваш неща за видеоигри. И ти имаш комуникация с хора, не си сам, обаче тя е много по-малка. Ти говориш с, да кажем, набор от 10 човека. Ама като си в една продукция, където сте 450 човека и ти говориш с поне 300 от тях ежедневно, това е много важно, тези хора са адекватни. И да се разбирате, да ви е готино, защото ако не вие, просто е много голяма мъка. А как 400 човека се разбират?
Това е много хубав въпрос. Аз идвам в корпоративната среда, където нали, е адски често срещано 20-30 човека екип, където е много трудно да има хубава динамика и всички се разбират, просто всички са много различни, в различни среди, имат си различни цели, с които са в този екип и така нататък. Всеки си е по собствен начин чешит, включително и аз, всички сме. Тук има и една, сега ще повиша трудността, защото то не е само това, че ти трябва да се разбереш не само с 10 човека, с поне 100, 200, 300 човека. Бекграунда на хората в киноиндустрията е умопомрачително цветен. В смисъл, значи има хора, които бекграунда им е завършили са класическата гимназия и са били в Испания 2 години, нещо базово такова. Друг е бил в затвора. Трети е бил бивш алкохолик. В смисъл, те са наистина има супер разнообразно, защото изкуството е такова. То е супер разнообразно. Хората, които работят в изкуството, които се опитват да правят изкуство, те са хора, които по принцип най-вероятно имат малко по-шашъв бекграунд. Ти за да правиш изкуство трябва да сте случили някакви неща в живота. В смисъл, нали, си пето поколение счетоводител, нищо лошо към счетоводителите по никакъв начин, това е страхотна професия. Може би са много по-стабилни хора от нас. Доста по-стабилни са, но това е защото не са им се случили някакви неща в живота. За да правиш изкуство, за жалост трябва да си преживя. В смисъл, ти правиш изкуство да правиш неща свързани с самия живот. Ти трябва да си преминал през него. Абсолютно, да, моето впечатление е същото и затова много често и хората на изкуство повечето са много трудно. Много трудно си общуват с хора извън тия среди, защото просто има един клашено сблъскване на нормалния човек със стандартния живот и човек, който живота му е толкова богат и то не е задължително лошо, защото в крайна сметка имаш един интересен продукт накрая. Но това е много яко всъщност, което ти каза, че има всякакви хора в тази среда. Защото не всяка среда допуска всякакви хора с всякакъв бекграунд. И това е много яко според мен. Тоест това означава, че е без значение откъде идваш, дали си имал някакъв финансов ресурс или каквото и да е друго като привилегии и връзки. Ако се постараеш достатъчно и си целенасочен и ти е достатъчно важно, можеш да бъдеш част от тази индустрия. Реално, ако трябва да го съпоставя с повечето нормални професии, пътят ти е, ти ще кажеш, но пътят ти е реално, защото аз не съм работил нещо друго. В смисъл имам много малко опит, да. В сега вече имам някакъв... и сега, някакви такива опити за предприемачество. По-скоро помагам в един такъв проект, както и да е. Идеята ми беше, че стандартният процес най-вероятно е влизаш в JobsBG или някаква друга платформа или някакъв рекрутер се свързва с тебе. Anyway. Добре, да, съжалявам, лоша реклама. Влизаш в някаква платформа без име и намираш, че се търси фронтенд девелопър, който да има 640 години опит и да е над 14. Или да няма опит, но да е готов да поема доста неща. Да. Мисля, условието да си на 18 да имаш 25 години опит в програмирането, което е страхотно. Окей, ти кандидатстваш, имаш CV, влизаш в някакъв стак от 1500 човека и там вече се случват някакви магически процеси, които аз не ги познавам в корпоративния свят, как точно се отсяват хора, без да си говоря с тях. Това е безумно за мен, както и да е. Тук няма такова. Тук не пускаш CV-то. На кой ще го пуснеш? Много е странно. Най-лесно е да родителите ти или някой от семейството да е бил в киното. При мен беше такъв случай, аз си признавам, връзкарче съм, но пък якото е, че веднъж като влезнеш, няма значение на кого си. То е за това ти че познаваш точно така. Обаче влезеш ли веднъж и ти покажеш ли, че не ставаш втори път, нямаш ход. Няма да те вземат, защото там е много изисква тази професия. Много неща се случват, много бързо се случват, много пари струват тези неща. И ти като не си читав, втори път просто няма да стане. Така че реално много силно препоръчвам да имаш връзки в киното, за да мога да влезеш. Иначе вече много зависи дали говорим за България в световен мащаб. Нека кажем за България, защото... В България вече в последно време има
малко са се разчупили нещата за камера департамент. За другите департаменти много ми е трудно да говоря, защото нямам толкова близък опит. Вече се случват някакви така разчупвания на леда в това отношение, защото първо отявлено започват компаниите в България да търсят хора, чрез Instagram постове, Facebook и така нататък. И отделно вече за камера департамента, това има един проект, който движиме, който всъщност ние имаме съюз от няколко години. Този съюз, той е НПО, има за цел да точно тези неща. В смисъл да се обединиме, ама не такова, да се обединиме да направим едно общество, което да си помагаме, което да има някакъв път, в смисъл да имаш ментор, той да те учи, ти да станеш нещо повече, той да те взима, да носиш кафета на терен и така нататък и да започне вече по пътеката. Да се структурира това нещо, защото според мен е супер важно. В момента е много хаотично и не разбирам защо трябва да е хаотично. В смисъл, това не носи някакви плюсове, никакъв бенефит няма от това. Така че трябва да се промени тази система. Но пък от друга страна е яка тази ексклузивност до някъде, защото само мотивираните могат да стигнат. Ако ти е важно наистина. Да. В смисъл има път. Аз за много неща, не само за тази професия като цяло, съм чувал от хора, ама то аз няма как да стигна, няма как да се свържа, няма такова. Как няма да се свържиш, бе, човек? В смисъл, искаш да си в тази компания, примерно, или да работиш в тази продукция. Супер, виж кой е продуцент на това нещо, пиши му имейл. Това е много правилно. Аз наскоро бях споделила даже една стори с една маска, която сега не знам, за Марвел е започнала да пише. И тя, разказва в историята си как никой не е търсил нея, нито тя е пускала в обяви за работа, автобиографии, портфолио или каквото и да е. Просто е била на хант. Просто е писала няколко пъти на менеджери в Марвел и в някакъв момент, година по-късно, някой връща, тя праща свои истории. И важен човек в компанията и връща имейл и казва, не мога да веря, че сега не сме те забелязали, само че тя е била доста настоятелна. И аз това го ползвам, откакто го видя, го ползвам за пример, защото аз също така съм си пробивала път и за мен също е много непонятно. Тоест аз разбирам откъде идва. Това става, когато тук малко го имаме и това, нашата си народна култура е такава, не може, не става, трудно е, сложно е и така нататък. И честно казано и отвън ни се набива. Ама според мен човек трябва да си, ако ти искаш нещо, в крайна сметка от тебе зависи. Не можеш да чакаш някой да те избере. Никой не живее, в смисъл няма човек на тази земя, който да живее с мисълта, сега ще потърся Петя Богданова да й намеря работа или да я направя успешно. Няма такова, никой няма да се занимава. Никой не му пука за тебе. Ти си единствен човек, на който му пука за тебе. И ти трябва да си ги гониш. Единственият вариант хората да те избират е когато вече много се издигнеш някъде и станеш важен, наистина, каквото и да значи това за твоята индустрия, тогава вече хората почват да те избират. Само че да стигнеш до там, не че няма шанс. Има шанс и късмет, но съм много съгласна с това, което. Да, аз много мразя да разчитам на шанс и късмет. В смисъл, аз обичам да си го правя късмет. То така или иначе е там. В смисъл, така или иначе, ако няма някакви възможности за ти затворени вратите, това е така и ти нищо не мога да направиш. Ако имаш възможности, те са там. В смисъл, това не е нещо, което можеш да контролираш. Аз така разсъждавам. Тоест, с това, което имаш около тебе, с тия ресурси, особено в днешно време, сигурна съм, че е много по-лесно днес да стигнеш до някой важен човек в една продукция, който може реално да ти отвори вратата, отколкото е било преди 30 години, 20, примерно. Има една, не знам дали знаеш историята на Стивън Спилбърг как започва, поне allegedly е по този начин, не знаем дали е така. Да, той много иска да се занимава вече, някаква възраст. Той реално цялото си детство прекарал да снима филми и така нататък и вече има някакъв опит, обаче няма контакта с всички големи студия, не познава никого от тази индустрия и той всъщност мисля, че отива в Universal Studio, ако не се лъжа, или някои от другите големи, няма значение, с костюм, с куфар и всеки ден се прави, че да отида там на работа. И то пич, в смисъл, то отива, запознава се с охраната с някакъв момент, който се казва Бърни, примерно, и
Представя си, смисъл, Стивън Спилбърг на 20 години влиза с куфърчето Добро утро, Бърни. Бърни няма идея какъв е този човек, но той му каза Добро утро и му знае името, значи работи тук в студиото. И момчето си влиза и започва да си ходи в студията, да се запознава с хора. До момента, в който не му дават пари да направи първи си проект. Което е... Ето. Да, това е доста смело. Доста е крайно, но работи. Но е показателно, че дори да не е истинска история, аз харесвам такива истории. Да. Защото те наистина са много поучителни. Аз тотално вярвам, че нещо подобно се е случило, защото познавам, хайде, че става въпрос тук вече за нашия пазар, много така е по-ограничен, няма да говоря с имена, че не е много окей, но познавам подобни случаи за хора, които са да си креативен е много интересен и много интересно и готино умение. И ако го съчетаеш с това да си здравословно количество нахален, защото това е нахално, да влезеш в чужби. Трябва да си доста нахален и нахакан, да. Но това означава, че той просто го искал достатъчно. Има го и това, нали, че по принцип нахаканите и нахалните успяват в живота. И много често тези хора са доста некомпетентни. Но няма нищо лошо от това всеки един от нас да си научи да вземе поука от това. Да ги гледа тези хора. Ти нахален ли си? Като по-малък бях, ама сега вече не. Защото вече минаха някакви години, хората ме познават и ме викат, защото предполагам си върша добре работа. Надявам се да е заради това. Така че вече не. Нямам този хъс. Бях, в смисъл, аз бях много надъхан да си върша работата. И това, което се случваше, реално просто бях на 600% постоянно. Мисъл, реално първи ми шанс ми беше даден в един проект London Has Fallen. И ме взеха като трейни. Камера трейни, общо взето носиш кафета и зареждаш батерии. И във всяка една свободна минута, това вече зависи от теб, но във всяка една свободна минута ти седиш и крадеш занаята. Гледаш всеки какво прави. Този защо прави това, защо го прави така. Анализираш. В смисъл, никой не чака и никога някой да ти подари знанието. Има хора, които ще го подарят, има хора, които много обичат да споделят знанието, но тези хора, вие сте на работа. В смисъл, тези хора не им е работата да седат да те учат. Ти не си там на лекции, ти не си плащаш там да има някакъв човек, защото нали, хората, те си мислят, си имат това поведение още от университета и от училище, че ти отиваш там и сега тези хора трябва да се да те учат. Не, човек, вие сте на работа. Няма такова нещо. Вие сте там на работа, ти си ти ще крадеш занаят. Никой няма да седне да те милува тук и да ти прави лекции и диаграмки. За какво си наблюдавал? Кои са важните неща, за които си наблюдавал тогава, когато си бил в тази роля и си имал реално свободно време, защото преди да си носил да си зареждал камери, си имал някакво свободно време да гледаш и да наблюдаваш. Какво си наблюдавал? Значи то в началото много бъркащо, защото на терен да стъпиш, човек, на снимач на площадка е много магическо в началото. То е нещо, което аз не мога да го сравна с абсолютно нищо. Не мога да направя аналогия. Наистина, то е адски странно. И то тогава имах късмета да е някакъв огромен екшън филм, където експлозии, обръщаме коли, някакви хора се стрелят и ти си такъв, какво става, смисъл? What? До вчера бях в небело и не знам, правих на фотошоп някакви изображения и сега, what? Как така? Може само да кажа, че твоята, въпреки че ти си завършил майнър. Майнър не го завърших, аз там имах. Това не знам дали трябва да кажа само, че това си твоята история, както Стивън Спилбърг може да си разкажеш много поздно. Но само искам да кажа, че ти всъщност твоята основна специалност и моята специалност, която е компютърна графика, която не е точно кинооператорство. Ние малко трябваше май да започнем така. Всъщност кой съм аз, защото това е супер важно, както аз вече го казах веднъж, като слушам подкасти, искам да разбера въобще бекграунда на този човек, какво е постигнал, за да знам дали въобще да го слушам. Ето вече сме, не мога да видя коя минута, но вече сме към 15. Това е минало, да. Перфектен тайм. И сега се държали хората. Сега се разберете. Така.
Така, значи на 14 години влизам в една гимназия, която ние се запознаваме в тази гимназия с тебе, която вече не съществува. Да, ние унищожихме цяла гимназия. Там учихме мултимедия, компютърна графика, компютърна графика и анимация. И програмиране. Това не би го нарекал програмиране, което правихме. Това беше много срамно програмиране. И ако бяхме 73-та, ще да е супер. Както и да е. Така. И аз тогава бях много запален. Още преди това бях започнал с Photoshop. Правихме си някакви там графики тъпоти. И беше много интересно. Всъщност най-интересното, което ми беше, бяха motion графики и игри. Защото играх игри по цял ден. С времето се запознах с едно момче от горния клас, който имаше мечта да направи гейм. Да му кажеш името. Мога ли? Мисля, че няма да те съди. Познавай. Да, Димитър Цапрев се казва, той има успешна компания. Всъщност цялата история беше, че тогава те вече започваха да си оформят едно гейм студио, което на 14, нали, не е истинско. Смисъл такъв, няма документ, няма нищо, просто се събирахме и правихме неща. Както и да е. И мен това много ме кефеше и тогава започна повече вече да дълбая в 3D неща и така нататък. И така нататък. И като станахме, той като беше една година по-голям от мене, завърши, започна в НБУ и взе от родителите му едно пространство, което да бъде офис за бъдещата компания, след което аз завърших и аз започнах там да работя. И това беше началото на студиото DreamTech. Аз там се задържах много малко. 3D и съвсем към края се занимавах и с художниците ни, тъй като имахме двама художника и някакси аз да знам, защото вече може би съм семейство на хора, които се занимавали с изкуството и мога да говоря с тия хора, защото трябва да, нека да го кажем, че трябва да имаш просто подход да говориш с художници. Хора, които пространствения континуум, време и всички тези неща не съществуват за тях и да, трябва да имаш език, с който да говориш с тях. Да, ценни са просто, да. И в един момент, какво се случи всъщност? Да, баща ми тогава, той беше продуцент и искаше да си направи дебютния филм като режисьор. И това, което той искаше от мен е да бъда фотограф на терен. Защо? Аз всъщност имах афинитет към фотографията още от малък. Още от 12-13 годишни. Много обичах да снимам и до ден днешен ми е много приятно. И той ми даваше зор да бъда фотограф. Аз въобще не ми се занимаваш. В смисъл, имах хиляди неща на главата си. Как ще ходя някакъв филм да снимам, да бъда там фотограф, занимавам с глупости. На 19. Хиляди неща, да. Хиляди неща. Мани. Много български. Сериозна работа. Както и да е. Накрая отидох, защото вече ми писна то. Зор дава човека. Да, ни отидох и стана страшно. Промених си мнението. Кажи само две думи за филма. Филма се казва Омре, български филм. Може ли да гледат някъде хората? Много хубаво, между аз съм го гледала. Готин филм. Могат да го гледат вече качен в онлайн платформи, да. И във всички случаи го има в торенти. Не съпортвам това, не казвам да влезете в торенти, просто констатирам къде го има. Нищо повече не казвам. Да. И какво стана? Да, много ми хареса това нещо. Аз тогава казах на баща ми, искам да се занимавам с кино. Майка ми беше изключително разочарована от баща ми, си спомням. Майка ти е сценограф. Майка ми също се занимава в киното, тя е арт-директор и да, продъкшн дизайнер, мисля, че се води вече в днешни дни. И тя беше такава, нали, нашите бяха, ама сигурен ли си сега, че искаш да занимаваш с кино? Не, че искаме да те отказваме. Те хората много добре знаят за какво стана. По-исках да му откажат хора. В смисъл, аз на тяхно място ще направя абсолютно също, ако трябва да съм честен. Защо? Заради стреса ли? Тегава професия. Не е за всеки. В смисъл, това много взима от живота ти. Много. Ще стигнем и до там. И какво се случи? Да, такива майка ми беше, майде ще ти дадем 2-3 седмици да помислиш сега дали искаш наистина да започнеш да занимаваш в киното. Аз казах, твърдо искам. Майка ми така се обърна към баща ми и каза, гледай сега заради тебе, момчето сега го развали тук, взе го фотографски, занимава с кино.
Знаех си аз, че ще го развалиш. Да, да се занимава с компютъри и сериозна работата, занимава с тъпоти. И общо взето, това, което баща ми помогна тогава, аз съм много съм щастлив, че само това направи, нищо повече. Запознаме с оператора на филма. Каза: Иване, това е Васил, сина ми, Василе, това е Иван, оператора на филма. След което ме дръпна настрани и каза: от тук нататък се оправи, сам не ме занимай. Което е супер, защото той ми даде контакт от там нататък. Дали аз ще ставам за това, беше преценка на хората в киното, не е негова. Защото така е редно. Той ти дава този буст, нали, така малко да те повдигне, да ти даде все пак контакт с тия хора. И оттам нататък ти дали ще продължиш, си абсолютно твой проблем, както и трябва да бъде за мен. И да, примерно, може би половина една година след това ме повиках като трени в този филм Lone Has Fallen. Там носих кафета, зареждах батерии и това, което правех давах всичко от себе си. В смисъл, аз живеех за това. Значи, ставам, трябва да сме, примерно, работен ден започва в 8 сутринта, аз съм там в 6:30. И започвам да гледам някакви неща, части. Да гледам, да хода по терените, да мисля това какво е, това защо е. Какво съм разбирал, какво не съм разбирал, все едно, няма значение. Отделял съм това време. Четах в интернет. В смисъл, в интернет, до ден днешен казвам, хора, всичко има в интернет. В смисъл, уме дразникът някакви мои колеги, задават някакви въпроси, които има ги в Google. В смисъл, това, че ни е специфична професията, не значи, че го няма в Google. Този проблем е решен вече. И ходех и си гледах някакви неща и след работния ден оставах екстра малко повече, за да мога да видя също. Буквално крадяха за нея. Буквално в моментите, които не ме гледаха, ходех до камерите, защото не ми беше позволено да пипам камера за 4-стаен апартамент в центъра. Толкова да струва. И си крадях моите моменти, които да уча неща и наблюдавах всички. Това е, значи, седнеш ли да наблюдаваш, гарантирам, че ще научиш, може би, 80-90% от нещата, които разнеш. Така, това е било преди, казваш колко години? 8. Колко... Знаеш ли си над колко продукции си работил до сега? И ако не знаеш, можеш ли да направиш предположение? Всяка, не само големите холивудски филми. Значи, филми имам може би 25-30 филма. Добре. Мисля. Това не знам дали хората знаят колко много е това. Да, един филм се снима, много варирам, но между месец и 4 месеца. Нали, различни продукции и мащаби. Реклами, защото снимам и реклами, доста по-рядко, имам поне 30-40 реклами, които някои от тях са доста вау. В смисъл, наскоро снимахме рекламата на новия MacBook, което си е, нали, аз много съм горд с нея. Музикални видеа, малко, може би 10 на 15 дни. Това е огромен обем от работа. Да, работил съм бая. Да. Кои са нещата, с които най-много се гордееш, че си участвал? The Witcher е едно от тях. В смисъл, това е, аз не мога... то е безумно това. Аз не знам, в смисъл, като малък четох книгите, играх игрите и после почнаха да правят сериал и после участвах в сериала. Това е безумно. Това за мен беше върховно. В смисъл, наистина аз като малък, като видях The Witcher, тогава исках да участвам в студиото, което прави игрите. Исках някой ден ще имам нещо общо с The Witcher. В смисъл, не ме интересуваше, ако трябваше да чиста тъпите офиси в Game Dev студиото, ама ще участвам, ще знам, че съм допринесъл по някакъв начин. И като разбрах, че ходя да снимам The Witcher и бях, това е, в смисъл, аз бях след това готов да се пенсионирам. Често, в смисъл, всичко съм направил. Видял съм, нали, имам късмета да работя с огромни актьори. Нали, Морган Фриман, Самуел Джексън, Райан Рейнолдс, Антонио Бандерас, Селма Хайек, Кейт Бекинсел, бля. Разкажи тази дама червенокосата, която дамата много харесва от Доктор Хаус. Оливия Уайлд ли? С нея за жалост не съм. Не. С тази, Моника Белучи също. Да, Синичката там.
Това е просто когато си вече толкова важен. Не искам да звуча важно, обаче наистина ги забравям вече. В смисъл, съжалявам, просто толкова хора, че съм. Това защита, понеже те познавам вас, наистина просто има ужасна памет. В смисъл, явно за важните неща е много добра, но за всичко останало я няма. В смисъл, аз имам способността да знам Просто си забравя рождения ден. Да. Това се случва. Но мама ми звъни да ми напомни, че имам рожден ден, което е супер. Тя знае, че ще съм го забравял. Но да, примерно паметта ми е много такава избирателна, защото мога да ти кажа преди 5 години някакъв филм, който сме го снимали, на еди кола си сцена с какъв обектив сме били. В смисъл, това не знам защо го помна. Това какво му е важното? Вече не ти е важно. Но да, продължавам да го помня. Не знам защо явно мозъка ми е решил, че е супер важна информация. The Witcher е нещо, с което явно най-много кефиш. Да. Че си участвал. Има един много як филм The Angel. То беше Netflix продукция. Беше много готин, защото той всъщност по истински случай става дума за един двоен агент, който... Това е най-известният двоен агент в историята на човечеството. Това, което той прави е, че всъщност той е от Израел. Става дума за конфликта между Египет и Израел през 80-те, мисля, че беше. И всъщност той лъже и двете страни, но не за да засили проблемите и взаимоотношенията да ги влоши между двете държави, а всъщност за да може да предотврати войната между тях двама. И е много яко, защото е много смислено като проект. Какво друго интересно? Трябва да помисля, аз вече ги забравям. Рекламата на MacBook. Да. Което за реклама си е доста яко. Да, беше много яко. Други големи продукции, в които съм участвал, имахме там един ден Spider-Man. Ама той един ден, мисля, не го броя. Какво друго? Трябва да помисля, не знам, доста вече. Кое ти е важно сега вече, като си снимал толкова много неща, големи, малки, интересни, по задължение. Какво ти е важно сега, за да приемеш някакъв проект, да работиш по него? Хората, да кажем, някак да ги... В смисъл, не, всъщност вие може би се познавате вече до голяма част, така че може би знаеш хората, но извън това, какво друго ще ти е важно? Сетих се за много голям проект, съжалявам, а това е insane. Участвах в... мисля, че това е най-голямата индийска продукция на всички времена, Брахмастра. Снимаше се 2 години нещо такова. Това беше такъв експириенс. Аз не... Това трябва отделен подкаст, за да обясня какво е да снимаш индийски филм. Хора... Майко мила, то е брутално. Първото, което е... Когато чуеш Леонардо Ди Каприо, примерно, и ти си мислиш, това е някаква страшна звезда, това го знаят толкова много хора, това е един от най-известните хора. Обаче всъщност това е лъжа. Защото... Не, защото мащаба ни е много смешен. Леонардо Ди Каприо го знаят, примерно да кажем, 2 милиарда човека, примерно. Ама индийските актьори, първо населението на тях само е сигурно 2 милиарда. Имаш китайския пазар, който също гледа всички индийски филми. Да. Азия реално ти е, не знам, 70% от населението на човечеството сигурно. И всички там консумират индийски филми. И всъщност индийските актьори като число хора, които ги познават, са отвратително по-известни. И това, което беше там, аз не мога да повярвам, че това съществува в днешни дни, защото всъщност там не им знам имената на индийските актьори, дори не се опитвах да ги запомня, но имахме там най-голямата им звезда, която беше човек, сигурно сега е на 70, нещо такова. В екипа имахме някакви човечета, които... Да, имахме някакви човечета в екипа, които аз откровено не знаех какво правя. Те отивах и правиха някакъв чай. Който беше има въпрос. Това, което аз знам за Индия и съм чувала, е, че там, понеже има и страшна бюрокрация и освен това има ужасно много хора, които трябва да правят нещо, има страшно много поддържащи роли. Това за други индустрии съм учила, че има страшно много поддържащи роли, които тотално няма нужда от този човек, обаче той отива и прави нещо, което, мисля, примерно 5 човека правят нещо, което един може да го направи. Значи, примерно тук използваме стойки за прожектор, смисъл като да имаш голям прожектор отвън, и трябва да го сложиш, слагаш на една голяма стойка. Там стойки не ти трябва, там имаш индийци, които ги държат. Мисъл, за такива неща говоря. Страшен шок.
Брутално. В Индия така смисъл направо друго ниво. Този актьор беше толкова известен, че имаше някакви човечета, които правеха чай на терен. И аз наистина не може да си го обясна каква е логиката този човек да го докарат от Индия до тук, за да прави чай. Беше страхотен чай, между другото, докато не разбрах как го правят. Разбрали? Да. И спрях да го използва в процеса на правенето на чай се използват боси крака. Да. За да стъпкат някакви неща и да го смелят. Не знам. Не искам... Тежка травма. Ето, киното ти дава такива експириенси. Да. Този актьор, нали, тези човечета всъщност какво правяха там и защо са тук? Те бяха там, защото те си платили билетите да дойдат до София. И те си плащат хотела тук, като живеят по 9 човека в една стая, за да могат да видят този актьор. Толкова е голям, че всяка събота и неделя пред къщата му в Индия се събират около 150 хиляди човека, които той единството, което трябва, всъщност за което са дошли, е той да отиде на терасата и да им помаха. Това е за такава известност. Мисля, това големите актьори. Ние това не може да го представим. И тук си мислим, че като двама папараците преследват и... Страшно. Което се случва с най-известните. Сега си представи един концерт и има пред къщата ти буквално хора, ето да чака да излезнеш. И това е всяка събота и неделя. Интересно ли беше? Снимки интересно ли ти беше? Да, беше много яко, защото работихме с всъщност CGI, постпродукционната къща, която се занимаваше в този филм е компания, която DNEC се казва, която има може би 4 или 5 Оскара за CGI, за Visual Effects, което е много яко да го видиш. Това е нечувано смисъл начина, по който работите. Мисля, имахме на терен един от собствениците, хората, които имат 4 Оскара, което е за мен е вау. Тоест това определено на от тия продукции. Да. Се кефи ще си участва. Беше много голяма лудница, много яко. Да. Много яко, защото тази професия ми даде шанса реално да пътувам доста. Аз цяла Европа. Реално за първи път тази година аз си купих самолетен билет. За първи път. Аз съм обиколил може би 20 държави с самолети. Просто заради работа, защото съм снимал на всяки места и това е най-якото нещо. Има ли си време да видиш мястото? Да. Няма държава, в която да съм били и да не съм имал някакво време. Ти си го правиш това време. В смисъл... Англия, Италия, Хърватска, в Румъния, в Гърция, в... Марокко, да. И там ходихме. Това съм го запомнил заради една специфична случка в Ръсния. Да. В Марокко, в Испания. Да, в Испания, в Тенерифе бяхме също. Там беше страхотен експириенс. И още доста държави. Окей. Тоест, това е една професия, която си дава възможност, ако се развиеш достатъчно добре, че хората да те искат и да пътуваш. Да, абсолютно. В смисъл, това дори в днешни дни е много яко, защото става още по-такава интернешнъл професия. Вече малко няма много значение ти от коя държава си за тази професия. Защото те като отидат да снимат Game of Thrones в Белфаст, където няма технически екипи там, които да вземат локал екипи да го снимат това нещо, значи трябва да командироват всички. Ти дали идваш от Англия или от България, какво значение има? Те плащат едно и също нещо. На всички трябва да платят хотели, командировъчни и така нататък, така че реално бюджетно излиза абсолютно все едно. И тогава вече се подбират хората, които наистина смяташ, че ще са най-добри и ще ти свършат най-хубаво. Добре, аз искам да те върна към нещо, което в началото на разговора ни сподели за това НПО, което имате, как ще изгради структура, да има някаква дисциплина на това, кой влиза, как се менторства и така нататък. И в този смисъл, понеже аз много вярвам, че менторите са важни и не всеки има късмета да попадне, на мен че това е късмет, малко или много, въпреки че смятам, човек трябва да е много наблюдателен и да забелязва хората, които тук аз ментор го разбирам като човек, от когото можеш да си взимаш, който не е защото да е ангажиран с тебе през цялото време. Така че пак си зависи някъде и от тебе. Имал ли си ти такъв човек, който да възприемаш като ментор и ако си имал, кой бил той? Няколко човека имам, които възприемам като
съм възприемал като ментори. Може би най-скорошният човек, който до ден днешен много гледам начина му на работа. Един оператор, той каза се Иво Иванов. Даже сега работим в един проект, където сме заедно. И много ме кефи като начин на мислене. Защото за мен е по-важното в тази професия, въобще като цяло е по-скоро да си изградиш правилния начин на мислене и психология и етика. Мисля, техническите неща се научават. Ще се научиш как да снимаш с камера, как да правиш осветление, ще се научиш как да програмираш хубаво, как да пишеш правилно креатив неща. Тези неща се учат. Всичко в живота се учи, така че за мен е по-важното да се научиш на това, по-приоритетно е да се научиш на това как да се държиш, как да си адекватен. И това ми е много приоритетно. И аз като в днешни дни, като има хора, които обучавам, аз наблягам на това. Мисля, техническото нещо го имам в интернет. Няма да съм Google за тебе. Сядаш, четеш си, ще го намериш. Аз искам да науча на това как да се държиш. Да, аз съм много съгласна с теб и това излиза извън тази индустрия. Това смятам, че навсякъде е така. Аз като рекрутър за корпоративна среда, това е едно от нещата, които ми е най-важно да науча мениджърите, за които наемаме хора. Че трябва да следят не само техническите умения, не само опита, защото е много по-скъпо излиза да си вземеш някой, който е супер технически подготвен, обаче като personality, като работна етика, като адекватно за средата, в която е и за нивото, което е. Тоест, ако имаш някакви повече отговорности, ако си на по-висока позиция, има хора под тебе и процеси, които разчитат да знаеш как трябва да подходиш, ако си, не си стигнал там още, да знаеш, че има хора над тебе, да знаеш как да общуваш с тях и така нататък. Това е и да също така си готов да се развиваш и да се учиш. Това е първото нещо, за което може да направи добър професионалист. Да знаеш как да си адекватен в една среда. Аз така винаги така съм гледала и оттам нататък каквото друго искаш да имаш като умения, можеш да го научиш. С времето вече започвам да имам то лукс, защото това за мен е страшен лукс, да мога до някъде да избирам хората, с които работя. Те питах какво ти е важно в една среда и пак се връщаме на това. Точно, което е супер, правим един кръг, което е супер, защото аз предпочитам да взема със себе си хора, които... Защото аз се чувствам много комфортно технически, че знам. В смисъл, няма толкова проекти съм бил, толкова шашави неща сме правили, че няма почти нещо, което да ме изненада, просто защото вече съм минал всякакви такива. Ти имаш и то някакъв ограничен брой неща, които могат да ти се случат, тъй като да мина всичките, вече ти е ясно. И реално предпочитам да взема човек, който ми е по-готин като характер, но да е по-технически не наясно, отколкото да взема някой, който е страшен факир, обаче да ми дига кръвното постоянно. Не може да се разбират. Това е безумно, защото този човек, вие като не може да се разбира, той не може да върши работа правилно. Аз по-добре взема някой, който е неадекватен. Или не е неадекватен, или да е малко по-надолу технически. Да, не е чакал по технически подготвен. Това случва ли се често хората, които са много напред с материала и в кариерата си, да са като характер? Има една, аз си наричам киноумора. Това си е такъв термин, който аз измислих наскоро, защото той е... това е нещо, което много трябва да се внимава. То важи според мен за всички професии и това е преуморяването и пренасищането. Което в киното за жалост много го има, защото ние не работим от 9 до 5. Няма... аз сега тук трябва да закарам детето, затова ще дойда в 9:30 на работа. В 9:00, ако започвате работа, ти си там в 9 без 15. А ако си в 9 часа там, по принцип, си закъснял. А ако дойдеш 9:15, си уволнен. Защото струва много пари. И там сме по 12 часа. И тези 12 часа е тежко. В смисъл, ти да работиш 12 часа е много тегло. Да, имаш един час обедна почивка, окей. И това много те умаря
и много по-бързо стигаш до това пренасищане и преумаряне, отколкото в стандартните професии. Там се стига също, но ти трябва малко по-дълги години да поработиш, да стигнеш до там. И стигнали се до там, започваш много лесно да се изнервяш, да се ядосваш, да се караш с хората, малко започваш да не мислиш за това, нали, кой е над теб, дали е окей да се карате, да му крещиш, всичко те напряга и ти става едно такова много монотонно. Аз познавам хора, които примерно имаха серия 1 година нон-стоп да работят. И аз ги виждам, те не са същите, те са... Ти си от филм на филм. Абсолютно, ти си от филм на филм, имаш по 2 почивни дена между проекти. Ти ставаш един робот, който е изнервен робот. И става много гадно. И това е едно така умора, която според мен човек не трябва да внимава. И това е за всяка една индустрия. Просто при нас по-рано се... Да, защото стресът е голям. Ти каза всъщност, че ще споделиш какви са нещата, които ти взима. Защото ние си говорим за това колко е яко, колко интересни продукции си участвал, как можеш да пътуваш, колко навътре можеш да навлезеш и да се издигнеш в тая професия и това да е много пълноценно и смислено и ти даде много. Ама като всяка хубава, интересна професия има и някакви компромиси, които човек трябва да прави. Това ли е един от тях? Нека да го кажа по-скоро от перспективата на човек, който ще слуша и има интерес към това. Няма нищо лошо в това човек да реши да работи някаква професия в живота си, която да знае, че тя е изключително средновата и да се представя изключително средновато и да му е все едно. Има такива хора, които са окей да живеят така. Няма нищо лошо в това. Прекрасно. Аз даже абсолютно адмирация, аз това не мога да го постигна. Не мога, опитвал съм се, гадно ми. Не съм такъв човек явно, но евола на тия хора завиждам. Това е въпрос на избор. Извиня, че ще прекъсвам, това е единствено въпрос на избор. Аз имам много често клиенти, които идват и ми казват, не мога да си намеря страстта в живота и ми се налага да връщам хората към себе си да ги питам, ама ти искаш ли да имаш такова нещо, защото не е задължително да имаш страст на живота. Това, че баща ти е лекар, не означава, че ти също трябва да имаш някаква невероятно значима професия, в която да си най-добрия. То е нужда. Аз мисля, че те разбирам, защото и съм имала доста такива хора около мен, като теб, които просто ти казваш на мен ми е гадно, защото ти нямаш друг избор. В смисъл, това е твоята нужда. Твоята нужда е да се развиваш там но не е задължително. В смисъл, не е задължително да имаш нещо велико. Нали, предполагам, че ние са хората, които ще им е супер интересно да слушат подкаста. Предполагам, че повечето хора, които слушат подкаста, са такива, които примерно искат да се развиват в киноиндустрията. Но, да, затварям скобата. Каква е жертвата? Значи, първото трябва да си много отдаден и да го искаш това нещо и да постигнеш някакви неща, защото иначе няма да се получи. Обаче, за да ги правиш тези неща, това значи, че изяжда много време от живота ти. И трябва да си окей с това. Трябва да си окей с това, че по-малко се вижда с приятели на моменти. Ако искаш семейство, е много трудно. В смисъл, връзка да се поддържа с такъв динамичен живот, трябва партньорът ти да има подобен живот или да има много добро разбиране за това. Повечето ми приятели лекари са женени за лекари. Правилно. По тази причина. Те много интелигентно са подходили. Решили си проблема. Като мен ме няма, ти няма си вкъщи и ти също си болница. Много наистина взима много и трябва човек да си направи една такава оценка и да си приоритизира нещата, да осъзнае, че правейки това нещо, то не е невъзможно. Просто е много трудно. Защото аз, ето сега съм в една продукция, в която аз съм на 12 часа работни дни или 10 часови без обедна почивка, няма значение, това е много. И снимаме много трудни неща. За мен са много трудни кадри, които правиме и това много ме изтощава. И има много логистика, защото снимаме на тегави локации в центъра на София и аз се прибирам уморен. И ти, ако си с партньор, е тегаво, защото той човек, ако не проявява разбиране, той си иска неговото, разбира се. Иска си да се видите, да си говорите и така. Това да също луд и да е в подобно нещо. Абсолютно. Така че това определено взима много, взима от приятелства също. Във всички случаи, съзнателно не мога да се сета, но във всички случаи съм загубил някакви приятелства заради това, защото нямам времето да обърна внимание на всички. Може да разкажем на история? Добре. Чакай, добре, окей.
Събрали сме се в моя нов дом. А само да кажа, че аз съм съм изключително организиран човек и съм страшен фанатик на Google календар и така нататък. Така. Наистина потвърждавам, че така. Но сме се събрали на нещо като housewarming. То не беше housewarming, защото беше една година след като се нанесох, но сме се събрали нашата компания приятели и си имаме един общ чат, в който няколко пъти сме написали дата, място, час и така нататък. И в един момент вече аз съм готвила, чакаме. Васко е единствения, който не се появява от всички, обаче яденето изтива и аз почвам да слагам храната. Васко го няма. Няма телефон, няма месенджер. И... Звънят ми, аз не диам. Аз точно бях на рекламата на MacBook-а. Не те виня. Но ние просто приемаме, че Васко или се забавлява някъде, или най-вероятно работи, по-реалистичния вариант. И така и на другия ден Васко беше много изненадан, че всъщност ние сме се събирали в този ден и беше супер потресен, защото има толкова много съобщения и толкова много пропуснати обаждания. И се оказа, че дори си беше организирал така деня, че в смисъл, т.е. за теб, аз го знам, аз те познавам, никой от нас не ти се е сърдил, просто беше много смешно. И малко ти се подигравахме тогава, но с най-добри чувства, никой не му се е сърдил, но всъщност истината, че аз бях, отново ми беше реалити чек, всъщност какво представлява твоето ежедневие, защото ти да можеш да дойдеш, ние се виждаме, сме си супер близки приятели, се виждаме няколко пъти в годината и ти да можеш да си организираш това виждане. Трябваше да си разместиш графика работния, което сигурно 100% ти е коствал нещо. Ми беше тъпо, че така си го разместиш, че дойде. Много тъпо стана. Даже получи такъв ремайндър от Google календар. Днеска се събираш с тези хора, да знаеш, глупако. Смея твърди, че най-нахално, че ние сме едни от по-близките приятели и знаеки, че с нас се виждаш 100% си имате приятелства и от средата работната и с тези хора вероятно се виждате по-често, което е нормално. Не, между другото. Това е много интересно. Аз не знам, ще да питам. Това в корпоративния свят същата работа ли? Защото ние се виждаме, приятели сме, но някакси извън работно време. Защото там искаш да правиш нещо друго обикновено. В смисъл зависи, аз имам такива приятелства и съм си запазила няколко такива приятели. Сабина, с която работим в момента заедно в нейната агенция, се познаваме от предишната ни работа и си поддържаме контакт, но ние се виждаме за работа. В смисъл, че ние двете сме така малко работохолички и когато ние си говорим, ние си говорим предимно за работа, когато се виждаме навън, се виждаме за да говорим за работа. Иначе не много, но имам че ги виждаш на работа, не тези хора, с които сте си завързали някакви хубави. Добре, аз имам един въпрос, който ми е много важен и с който си завършвам интервютата с гост-ментори. Ти си гост-ментор. Защото е много важно, наистина. Много е важно човек да си препознае дори за 50 минути, ако някой може да има ментор, това е много ценно. И в този смисъл, кои са, сега си бях мисля да питам 3 неща, ама хайде да не са 3. Кажи, кои са за теб най-важните неща, които трябва да знае един млад човек, който иска да се занимава с кино и с операторство, така по-специфично. Много е важно да знаеш, че филм не го правиш сам. И ти зависиш от много хора. Това е много важно. И ти трябва да се разбираш с тия хора, за да станат нещата. Защото ти може да си най-добрия, невероятно технически изкуство, да ти е нивото на изкуство, на вкус, на всичко да ти е феноменално, обаче ако ти не се разбираш с тия хора, няма да се получи. Ти трябва да имате, да намираш език с тези хора, за да може най-грубо казано те да ти вършат работата, да го кажем така. Ако го нямаш това, ти не утилизираш потенциал на тия хора. Всички сте взаимозависими. Абсолютно. Това е просто като сте една голяма машина от 300 човека и е точно като в армията, като един нещо не се получава, на много хора не се получава. Да. И това е много важно, да си добър в комуникацията и да осъзнаваш, че не си сам. Да. Окей. Това е едно. Това е доста важно.
Защото си мисля, че доста хора, които искат да се занимават с изкуство, са много вглъбени в себе си. Прекалено. И за други професии би го казал, но много хубаво, че го споменаваш това. Трябва да си менеджер. За мен това е истински играч, колкото повече по-висок пост си в тези среди, ти си толкова по-голям менеджер. И ти трябва да имаш лидерски качества, за да може нещата да се случат правилно. Иначе няма да се получава толкова добре. Хората няма да работят толкова добре. Те не използват пълния потенциал. И това е за всяка структура, която всъщност има много хора, предполагам. Не бих казал, че в корпоративната среда е така, защото там колкото повече се изявяваш като менеджер, толкова по-зле за тебе, защото показваш твърде много инициативност, твърде много отговорност може да поемеш, което застрашава някои хора и така нататък. Много зависи в каква среда си. Окей, да, при нас го много някъде. Много зависи в каква среда си. Okay. Наистина. Но да имаш тези качества е важно навсякъде. Окей, добре. Важно ли да завършиш висше образование? Не, по никакъв начин. Аз нямам висше свързано с кино. По никакъв начин. Имам един майнер в НБУ, който не завърших. То беше, заради едно фиаско, което се случи, което аз не издържах начина на действие на някои неща, които се случваха там и реших, че това е място, което просто не искам да продължавам да уча там. Говорим специално за тази смисъл, за тази среда там, защото ме върши цял голям университет. Да. Аз даже говоря и за тази година, този випуск. По никакъв начин не казвам, че не било е някакъв ужас или нещо. Просто се случиха някакви неща, някакви ситуации, които аз попаднах и установих, че няма смисъл просто да продължавам. Аз тогава вече бях 2-3 проекта, вече бях трейни, носех кафета, смисъл, нося кафета, какво ще ходя в него? Да, се разправям си. Правя капучината и това. Няма нужда от образование. Има много хубави и смислени университети, които ще научат на много неща. Обаче, всъщност, на тебе ти трябват две знания. Едното е изкуство, което е хора, гледайте картини, отивайте в музеи, гледайте филми. Това е безкрайно количество информация, може да попиеш, знания и така нататък. То ти е сервирано. И другото, което вече е техническите знания, които и как се работи на терен, и това се учи само на терен. Няма шанс. Те ще преподават някакви знания. Но трябва да видиш как става. Да. Добре, до каква степен ти сега, в твоята роля, до каква степен имаш креативна свобода и до каква степен ти можеш да влагаш твоят поглед? Доста, честно казано, вече във всеки един проект аз добивам повече смелост, да мога да си говоря с главния оператор и с режисьора да им предлагам идеи. Главно с главния оператор. С режисьора е по-рядка такава комуникация. Има ли такъв биф между оператор и режисьор? Не, по никакъв начин. Бил съм свидетел на продукции, в които режисьор и оператор не могат да се понасят. Но не е нещо, което е стандарт. Не. Те трябва, значи ти, за да могат да ви се получат нещата, трябва да се разбират, защото иначе става много страшно. Добивам смелостта и ми е много яко. Не знам, аз много се кеф, защото някакси с всяка една година и всеки един проект повече обръщам вече на частта изкуство, да разкажеш това, което снимате, което се случва, да разкажеш историята и по-малко вече на техническата част, защото тя ми е така, по-лесна и по-ясна. И е много яко. И това го насърчавам. Много хора пък забиват или това да са супер арти, да не се занимават технически, да не знаят нищо, което няма да се получи. И другото, което да забиеш супер много технически арт, да не мислиш. Трябва да има баланс между това. Тоест, това е една от тези професии, аз много се кефам на такива професии, които трябва да си и аналитично мислещ, и технически грамотен много. И също така обаче и да имаш тази креативна част в себе си. Архитектурата е гледам като такава професия. Да. Защото баща ми беше архитект и аз много се възхищавам на неговите колеги за това, че архитектурата е много аналитична професия. Няма как.
Но също така, за да си наистина добър архитект, трябва да си много креативен. И това е една такава гениалност, аз я наричам по средата. Хората, много малко хора според мен имат доста малко възможността да развият и двете. Защото не искам да казвам вродени таланти и така нататък, но да кажем да имат възможността да развият и двете. А в киното е много важно в нашия си департамент, защото реално какво представлява оператора? Това ти е моста между техническото и между арт, което е режисьор. И ти трябва да буквално ги свързваш тези неща, защото вие си представяте някакво изображение. Вие си представяте как ще направите най-феноменалния кадър. Обаче ти ако на практика не мога да го направиш това нещо, да знаеш какви инструменти ти трябват, дали ще е дрон, дали ще е не знам си какво осветление ти трябва, как ще го направиш това нещо, ама то не. Какво е това осветлението? Трябва да направиш някакви диаграми, как ще изглежда. Трябва да знаеш един прожектор какво върши, какво не върши, какви плюсове ще дадат. И всички тези неща ти трябва да ги знаеш, за да можеш да постигнеш тази картинка, която си представяте в главата с режисьора. Това е изкуство, което си представяте. И защото на края на деня ти няма, като не ти се получи, защото нямаш никаква идея технически как да го постигнеш, няма да ходиш във всеки киносалон на всяка прожекция да кажеш, братле, тук исках си го представя да е много по-яко, ама не успяхме да го направим. Това е продукта, който сложи в чипа, както изглежда в сензора на камерата, това е. И ти ако не знаеш как да го направиш хубаво, не знаеш технически как да се постигне, това, че в главата ти е най-красивия кадър, няма никакво значение, защото само ти си знаеш за него. Абсолютно. Това и за различни професии. Даже аз мога да кажа за писането, че не само за писането, за рисуването също е така. Трябва да знаеш техниката, с която да направиш това, което е в главата. Добре, ти каза нещо много интересно. Хора, ходете в музеи, гледайте изкуство, гледайте филми. И аз ти сподели, стига съветите за малко, сподели си ти какво изкуство харесваш и какви филми харесваш. Имам преди изобразително изкуство. Да. Може да кажа някакви любими художници, I guess. Гримшоу Аткинс е много як, защо ме кефи, защото той е картините, които прави те са главно нощни сцени, града и гората има също, които са адски сюрреалистични като светлина. Мен това ми е мечта. Някой ден в някой проект да успее да постигне кадър, който изглежда като картина негова. Защото е супер, то е нещо, което много трудно виждаш дори в истинския свят. То е, примерно да кажем, някаква луна, която осветява супер силно и той изглежда направо като ден. Обаче е нощ и ти седи едно такова много, много странно. Това е много, много мечта да го постигна. Филми там са малко по-специфичен. В смисъл, аз гледам всичко. Трябва да си много тежко муви джънки. Трябва да гледаш всякакви неща. И говоря, ама в смисъл, като казвам всякакви, не е да гледаш само корейско кино или да гледаш само старите режисьори или да си гледал Тарковски и да кажеш... Да не си твърде да се правиш неинтересен, да гледаш само артхаус. Мисъл, като си гледал 2 филма на Тарковски, аз вече съм целият страшен кинаджия, сега тук ще ви обясна на всички. Гледаш всичко, аз гледам всякаквите поти. Смисъл, гледам Марвел, гледам стари тъпи индийски филми и ни е супер смешно. И първо ще се забавлявам като човек, защото това са най-дебилните филми, които може човек да гледа и да се забавлява, но има и неща, които мога да видиш. И какви са тези неща, които мога да видиш? Дори гледайки Марвел филм, който може да не ти харесва, защото е много плоска история и така нататък, няма нищо лошо в това, защото там виждаш как не трябва да се прави, което е много по-ценно от това да знаеш как се прави, защото как не трябва да се прави е много по-скъпо като грешка. Научиш ли се първите неща, ако научиш важните как не трябва да се прави, супер, другите ще ги научиш. Да. Абсолютно. Другите ще го научиш. В смисъл да си страшен идиот 10 години, 15 години, сега ще научиш как трябва да се прави. И трябва да във всяко едно, дори във всеки един лош филм има някакви хрумки, които са готини. Да не гледаш на нещата черно-бяло. Абсолютно, да. Трябва да си гледаш във всеки един проект, колкото и глупав да е някакъв филм, ще има нещо, което е, това па не е лошо. Окей, добре, какво ти носи удоволствие обаче да гледаш? Честно казано, значи, Safe Space-а ми е старите филми, големите, в смисъл 70-тарските, 80-тарските, там Скорсезе, ясни са, няма какво да ги... Казвам това, знам, че там като го пуснеш им е много готино. В смисъл, Кръстника, нали, това е тегати филм, аз като го гледам и съм такъв, аз сега какво да правя филми, няма да стане по-добро. По-добър филм от това няма, какво... А какво правиш с тази мисъл?
Защото това е нещо много споделено изживяване. Има толкова вече хубави, смислени, качествени неща направени. Аз какво ще направя повече от най-големите имена, които са се занимавали с това? Ще си донеса кеф, че съм го снимал. Дори да не е толкова добро. За мен не е важна само крайната цел да направя някакъв филм, който да промени цялото човечество и край. Самото преживяване е много яко. В смисъл, ние не правиме нещо... ние правиме важно нещо, ама света няма свърши, ако спрат филмите. Сега нека бъдем честни. Изкуство, така нататък, ама не. Това си говорихме вчера с една моя клиентка, която... и това е много споделено. Хората искат да правят важни неща. И аз това го разбирам. Всички го имаме до някъде това порив. Искам да направя нещо важно, което да остане. Което за мен си е свързано малко с този страх от неизбежното ни изчезване в един момент. И това, ако направиш нещо важно, то ще остане. Обаче много малко професии са наистина важни, да дори те ще бъдат забравени, нали, в някакъв момент. Много малко, нали, освен ако не си лекар, учен, учител, може би и още някакви 3-4 неща, за които нали се стана в момента, дори моята и твоята работа са тъж от сребро. Абсолютно. И това е много готино, защото всъщност може да се фокусираш върху... Не значи да не правиш качествени неща и да не се стараеш, но аз си го възприемам като кефи си на процеса. Какво ти дава това на тебе, освен че ти произвеждаш нещо? Абсолютно, да. Трябва да си го правиш да ти е хубаво, защото ако това ще ти е професията, ти работейки нещо, това ти е 80% от ежедневието. Те 80%, ако са ти тъпи, ти гадния живот е това. Няма смисъл. Е много депресиращо. Да. Тоест това е май най-важното за такъв тип поглъщащи професии като твоята. О, да. Не, ако не ти харесва, ако не ти е забавно, ставаш много гаден човек. Много тъжен, много кисел, много всичко. Писне ли ти, виждам го в много хора. На хора, които им е писнал, правят го от много години, вече им е седно и са сгубили този пламък и е много гадно да го гледаш. То не е готино да преживяват с тях. И ги разбирам сега, нали, 40 години го работят, ама сега крайна сметка никой не те кара. Мислиш, че винаги ще работиш това? Не. Окей. Какво би правил, ако не се занимаваш с операторство? Аз имам един много голям проблем със себе си. Това, че всичко ми е много интересно. Аз имам някаква много болна любопитност, което ми играе понякога лош шега. И наистина аз със всичко бих се занимавал. В смисъл, супер интересно. Ако можех всеки месец да работя различна професия, така до края на живота си ги сменям, щеш да ми е зверско. Аз въпрос към тебе. Мислиш, че това ти помага да задълбаваш толкова много в твоята професия? Това, че си толкова любопитен и искаш всичко да знаеш? Да, защото първо, бивайки любопитен към другите професии, аз се опитвам да гледам и от другата градинка, на колегата, от неговата перспектива какво е, което много ми помага според мен в взаимоотношенията с хората. И другото е, че доста задълбавам в неща, които някои от тях въобще не са полезни, някои от тях се оказват на моменти, че добре, че съм го знаел. Са есенциални. Питам те, защото много хора казват на мен, страшно неща са ми интересни, не знам какво да правя. И аз си мисля, това така напоследък си го формулирам от работата ми с хора, които се ориентират кариерно, че това може да е сила и зависи как го ползваме. И си мисля, че много хора погрешно се разпиляват и казват, аз не знам какво да подхвана. Обаче ако подхванеш нещо и си постоянен там, същия този порив, който имаш и също това любопитство и същия този интерес към различни неща и тая енергия може да влагаш там и да задълбаваш там и когато ти стане интересно, то ще ти става още по-интересно. И си мисля, че въобще не е вярно това, че на хората, на които са им много неща са им интересни, не могат да се развиват целенасочено в една сфера, поне за конкретен период от време. Даже мисля, че може да е полезно. Според мен си има позиции, които се изисква да го можеш това нещо. Просто ти трябва на някакви по-високи тип менеджерски позиции. В моята глава е, че ти ако си минал първо по веригата от най-долу и се качил нагоре и знаеш всички какво правят, ти много ефективно можеш да хендълваш всички тези хора и да ги караш тези хора си вършат работа адекватно, така че хем да са щастливи, хем да я правят хубаво. Да. Това рядко се среща в
в така извън средата на изкуството рядко се среща, но е наистина много по-яко, когато е така. За мен поне след това с любопитството много ми помогна за този стартъп, в който участвах, защото ми даваха предложение бъди продуцент на едно шоу и това беше много безумно за мен. Кажи се две думи за шоуто. Мига ти лампичката на фотоапарата. Не знам защо. Е тук. Всичко е наред. Не се притесни. Да, професионални навици. Можете да се направя приключваме. Добре. То ми казва, добре, разбрах. Благодаря, много мил. За какво трябваше да говоря? Да, за проекта. Общо взето проектът се казва Starforge. То е реалити предаване, което е обвързано с League of Legends играта. Сезона, в който аз участвах, събрахме 10 човека от Източна Европа с двама големи треньори. И 6 седмици им се случваха много неща. И това беше лайв цялото предаване. Аз, снимам, ама не знам как се прави лайв. Тоест, дори ти има неща, които са нови за теб и не знаеш как да ги правиш. Да, и аз като ми го предложих това нещо, имаше 1, 2, 3 месеца, дето бях хора, не знам, мисъл. Дори са толкова много неща, които са ти случили и ти имаш понякога импостър синдром, дали ще се справя. Аз постоянно имам този синдром. Това ми е много голям проблем, но както и да е, надъхах се сам и си казах, гледай сега, ще го направя. Смисъл, както нищо не знаех в киното как се снима и така нататък, сега знам, така че ще мина същия процес просто. Започвам от нулата. Това е яко, че има нещо ново, в което си бил бос. Аз мисля, че това са много яки възможности. Аз много обичам да съм бос и да ми е гадно. Ние сме си говорили на тази тема. Много обичам проблематични неща. Аз съм сигурен, че с някакви проблеми в детството много обичам да съм в тегава среда. Изграждам супер много, защото се учиш по този начин точно. Да. Това е дискомфорт, който се учи. Просто беше, Но беше много яко преживяване. Това ми е един от най-яките преживявания в живота, да ми се случи такова нещо. Добре. Значи поемете рискове и се вкарате в неудобни ситуации. Аз това също го повтарям постоянно. Това е готин пример. Добре, благодаря ти, Васко. Аз имам още много неща, които искам да те питам, но да кажем, че е добър момент да затворим тук разговора. След година вече, като стане такова. Като си викна Васко Терзиев да ми бие гонга тук, ще те викна като специален. Да, искам вече като голямо студио. А като има гонг, тогава ме викаш. Голямо студио с гонги, някой, който да... Не, знаеш ли какво? Чакай, план. Като стане голямо студио вече, всичко е точно, аз ще ти купа гонг и ще го донеса тук. Да, обещавам в подкаста ще купа гонг. Добре, благодаря ти много. Наистина, беше много интересно и ценно. И така, следете подкаста. Това беше подкаста Мост. Аз съм Петя и продължавам да нямам търпение да си споделям с вас идеи и интересни хора, които да ви бъдат полезни за професионалното развитие. До следващия път.